Някога спирали ли сме да се замислим какво би станало, ако глобалната система, такава каквато я познаваме, просто рухне? Днес ще разгледаме един доста провокативен анализ, който не само предвижда точно това, но и предлага път за оцеляване. Това е доста силно твърдение, нали? Идва от журналиста и писател Абдусамет Вели и е в самото сърце на целия анализ. Тук не става дума за бавна промяна, а за нещо бързо, целенасочено, почти като събаряне на сграда, за да се построи нова. И да сме наясно, перспективата на Вели не е за някакви козметични промени. Не, говорим за визия, за пълен рестарт. Такъв, който засяга абсолютно всичко. От парите в джобовете ни, тач до храната на масата. И така, как изглежда началото на тази огромна трансформация? Анализът започва с описание на едно мащабно пренареждане на световния ред, който доскоро приемахме за даденост. Според източника, тук не говорим за падането на едно единствено домино. Представете си го по-скоро като серия от взаимосвързани земетресения. Преминаване от свят, доминиран от една сила, към такъв с много центрове на власт. Битка за контрол над енергията и технологиите. И разбира се, предизвикателство към досегашния икономически модел с възхода на нови финансови системи като тази на БРИКС. Класическото банкиране пък започва да отстъпва място на дигиталните валути. И тук става интересно, защото този колапс не е представен като някакъв случайен инцидент. Анализът използва думата «разрушаване», което предполага процес, който може да бъде както системен, така и, шокиращо физически. Войни, икономически кризи, кибератаки, недостиг на енергия. Звучи ли познато? Според източника, това не са просто отделни проблеми, които четем в новините. Това са видимите симптоми, пукнатините в една система, която се разпада отвътре, без значение дали този срив е планиран или е просто естествен ход на събитията. И къде ще се усети този системен срив най-силно? Там, където боли най-много. Нека се фокусираме върху двете области, които анализът определя като абсолютно критични – парите ни и храната ни. Тази схема показва идеално финансовото бойно поле. Вижте, от едната страна е настоящата система, базирана на дълг на хартиени пари. От другата страна се задава нещо съвсем различно – свят на цифрови валути, като тези на централните банки и едно интересно завръщане към реални, физически активи, като злато и сребро. Всъщност, това е преход от абстрактното към осезаемото. Посланието тук е кристално ясно. В свят, където дигиталното богатство може просто да се изпари, истинската стойност се крие в това, което може да се създаде с ръце. Анализът твърди, че практическите умения и реалното производство ще станат по-важни от всяко финансово портфолио. Това е ключът към оцеляването. И това ни води до второто и може би най-критичното бойно поле, което анализът очертава. Защото отвъд света на финансите, истинската битка ще се води и за най-основните неща – храната и водата. Аргументът е следният. Истинската власт в бъдещия свят няма да се държи от банките, а от тези, които контролират ресурсите за живот. Замислете се. Суша, която унищожава реколти, корпоративен контрол върху семената, уязвими вериги на доставки за градовете и дори водата, която може да се превърне в стратегическо оръжие. Добре, но отвъд парите и ресурсите, анализът въвежда една още по-дълбока и, честно казано, доста обезпокоителна идея. Концепция, която нарича залог. Залог, направен върху самото човечество. Какво изобщо означава този драматичен израз «залог»? Според източника това е нещо като глобален експеримент. Експеримент, който цели да види как човечеството може да бъде насочвано, контролирано и интегрирано в една изцяло нова система. Нека разнищим тази концепция за залога. Анализът го определя като една стратегическа игра, която се разиграва на световната сцена. Целта на играта – да се определи кой ще оцелее след колапса и кой ще бъде асимилиран в нов тип общество.
А инструментите в тази игра са изключително мощни технологии. Генно инженерство, изкуствен интелект, дигитална идентичност, масово наблюдение – всички те са представени не просто като инструменти за прогрес, а като средства за превръщането на хората в по-лесно управляеми, както се казва в текста, биотехнологични същества. И предвид тази, нека си го кажем, доста мрачна картина, анализът не спира само с предупрежденията. Той преминава към нещо конкретно – набор от приложими стратегии за оцеляване. Това е като призив за събуждане. Навиците и уменията, които са ни довели до тук, може да се окажат безполезни в света, който предстои. Оцеляването, според този анализ, ще зависи от една радикална промяна към практическа самодостатъчност. На практика това е като наръчник за модерния оцеляващ. Анализът изтъква 4 основни стълба. Първо, земеделие и съхранение на семена. Второ, осигуряване на чиста вода. Трето, основни умения за ремонт и генериране на енергия. И четвърто, познания по природна медицина. В общи линии, това е план как да се живее без предпазната мрежа на модерното общество. И всичко това ни води до финалното, може би най-основното послание на целият анализ – една дълбока необходимост от повторно свързване с природата. Идеята е колкото проста, толкова и силна. Когато рафтовете в супермаркетите са празни, а аптеките са затворени, къде е сигурността? Аргументът е, че тя не е в провалилите се системи, а във вечното познание за света около нас, за природата. Този цитат обобщава всичко, нали? Може да сме се откъснали от природата, но според автора тя остава единствената ни истинска гаранция. В един свят, в който всичко, създадено от човека, може да се срине. И така, за да обобщим, анализът на Абдул Самед Вели не е просто мрачна прогноза. Той е много неща едновременно. Предупредителен манифест, стратегически анализ и най-вече спешен призив за действие. Призив да се подготвим, да скъсаме зависимостите, да се научим да произвеждаме и да се свържем отново с природата. Този анализ представя една доста радикална перспектива и ни остава с един фундаментален въпрос, не само за обществото, но и за всеки от нас. Докато светът се променя, кое ще се окаже по-ценният актив накрая? Нашата интеграция в технологиите на бъдещето или способността ни да процъфтяваме без тях?